Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започва емисията новини на 27 септември, вторник. В началото ето и по-важното за деня. Накратко останете с нас. За евентуална съпричастност към изборна търговия се държаха двама петричани. Затваря се за движение пътят към хижа Беласица заради започване на ремонт. Почистват се деретата покрай пътя Мелник Рожен. В Световния ден на туризма ви срещаме с Калоян Точев на 6 години и половина и скачил 3 върха. Демонстрационно гласуване с машини в Сандански, интерес основно от възрастни хора. Петрич се гордее вече и с мъжки тим по хандбал. Двама мъже от Петрич бяха задържани от полицията за евентуална съпричастност към купуването на гласове във връзка с предстоящите на 2 октомври парламентарни избори. Това информират от областна дирекция на МВР. Ето и подробностите. След получен сигнал от Петрич за извършено престъпление против политическите права на гражданите, са предприети незабавни полицейски действия от служители на районното управление в града. Вчера те са извършили последователни проверки в две жилища на територията на Петрич. Същите са били обитавани от мъже на 35 и 37 години. В дома на 35-годишният униформените са открили газов пистолет, 4 патрона и въздушна пушка. Образувано е досъдебно производство по член 339, алинея 1 от наказателния кодекс. Двамата мъже са проверени и за евентуална съпричастност към купуване на гласове. Задържани са с заповед за срок до 24 часа. Работата по случая продължава, информират от пресцентъра на областна дирекция на МВР Благоевград. Започна изграждането на подпорни стени на опасните участъци от пътя град Петрич хижа Беласица, които се оформиха след бедствието през месец декември миналата година. Извършено е цялото съгласуване на необходимата документация, включително и с регионалната инспекция по околна среда и води Благоевград, защото този път попада в защитена територия, а именно границите на природен парк Беласица. Няма никакво забавяне в ремонта, каза в отговор на наш въпрос ресорният заместник кмет по строителството на община Петрич Минка Салагьорова. Със средства по решение на Междуведомствената комисия за бедствия и аварии започна ремонтът на пътя за хижа Беласица, по който има свличания на земна маса след дъждовете от декември 2021 година. При проведена обществена поръчка е избран изпълнител – фирма Монолит 21. Техника на фирмата вече е на компрометираните участъци, а за извършваният ремонт има поставена и предупредителна табела в началото на пътя. Проектът предвижда изграждане общо на 8 подобекта, от които 7 са подпорни стени и един водосток. Така че мероприятията, които сега започват, те ще бъдат на първи етап, където са най-аварирали участъци в началото на пътя. Това са 3 подпорни стени и водостока. Средствата са осигурени от Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане. Една част от тях, фактически само за първите най-належащи участъци. След изпълнението на тези участъци, съответно, ние ще направим нашия доклад към комисията, за да получим и останалата част от финансирането. Как ще бъде регулирано движението, госпожо Салагьорова? Ще се налага ли затваряне на пътя? Да, ще се налага затваряне на пътя. Аз ще помоля за съдействие на гражданите, за разбиране от тяхна страна, тъй като пътя, знаете, той е с много малка ширина. Да. Строителната площадка, тя обхваща изграждане на фундаменти на подпорните стени, които са доста широки и има голяма вероятност изкопите да обхванат голяма част от пътното платно. Ето за това няма как да минават моторни превозни средства в тези участъци. Ние съответно ще съобщаваме при всяко започване на изкопи, ще съобщаваме на гражданите, за да могат да не пътуват към хижа Беласица с превозните си средства. Сега започва
една от най-големите стени, което означава, че може би пътя ще бъде затворен в рамките на до 2 седмици. Моля гражданите съответно да се съобразяват с това. Не се ли забави много във времето обаче този ремонт, госпожо Салагьорова? Защо започва едва сега? Не. Първо, знаете, трябваше да спазим всички необходими процедури по възлагането на обществената поръчка, т.е. да бъде проведен търга, съответно да бъде определен изпълнителя. Най-вече обаче забавенето, така ако може да бъде наречено, се дължи на това, че документацията, нейното съгласуване бе твърде трудно заради това, че обекта се намира в защитена зона. Както знаете, пътя е в природен парк Беласица. Всички институции трябваше да проверят проекта обстойно, за това да не бъдат засегнати природни местообитания, да не бъде нарушена околната среда с това строителство. Включително ние сме поели ангажимент пред РИОСВ, вече е подадено и уведомлението към тях, че започваме строителните дейности, за да може те съответно непрекъснато да следят как се движат тези строително-монтажни работи и да не би те да засегнат околната среда. Освен това, ние смятахме, че в пролетно и в летния сезон, когато най-много е натоварено движението по този път, не би било удачно да започнем дейностите, тъй като това означаваше, ето както се случва сега, затваряне на пътя и да не може да бъдат използвани хижите. Така че това, че сега започваме, не е забавене, то е фактически едно необходимо отлагане, за да започнем в точния, оптималния момент. След всички съгласувани документи. Почистват се деретата покрай пътя Мелник Рожен като част от ежегодните дейности и този път процесът започва малко преди застудяването в есенно-зимният период. Майя Алексова и Лъчезар Николов допълват. Продължава почистването на деретата по пътя Мелник-Рожен. Дейностите по почистването са започнали още в петък. Ето какво каза пред нас кметът на град Мелник Сашо Филипов. С излиза това, че искаме идва зима и чака по-бурни времена, да има повече валежи, правим профилактично почистване на всичките дерета в този район. По принцип, тук е самата инфраструктура е така силно пресечена и при буря, както идваше миналата седмица, както дойде, както по-минала преди половин година дойде, да избегнем тия неща, правим профилактично почистване на всички дерета или, както ние тук по-нашински ги наричаме, водостоци. И след като се направи това нещо, сега при последната буря, тук където сме на това място, имаше проблем, защото то става за секунда. Това нещо за 15-20 минути, като идва силна буря, съсипва всичко, което е. С тая гледна точка да избегнем това нещо тук нататъка, както се очаква зимата, правим профилактика на всичките дерета в този район. Конкретно на това място казахте, че е бил породен проблем. От какво се породи обаче той? Както виждате, това дере тук е доста късо. Но като дойде една буря, която е за 15-20 минути, влачи камъни, дървета, застават напреко на водостока и самия нанос тук от пяска го запушва. И като не е бил почистен както трябва, по принцип не може на един такъв голям водосток, като той да сложиш една тръба, която е на фи 1000. Това е правено преди 50 години, не е съобразено сега. От тази гледна точка гледаме да ги поддържаме не един път, а повече пъти в годината, да ги направим такова едно по-сериозно почистване, за да може да няма проблеми през зимата.
Мястото, където водостокът е създал проблем, е било запушено по време на последната буря, високо около 1,50 м и на практика е било невъзможно почистването му с голям багер. Оттам е била извадена около 80 кубика земя, която в последствие ще бъде изнесена с камион. Кметът на Мелник опроверга и слуховете, че пътят до Роженският манастир в момента е недостъпен за граждани. Визираме тук някакво местно радио. Знам името, не искам да влизаме в подробности. Беше казало, че няма достъп до Роженския манастир. Това е абсолютно лъжа. Не е редно да се подиграваме с най-големия манастир в нашия район. Това е Роженската света обител. От тук нагоре, ако тръгнете, ако видите, че има едно паднало камъче, аз нося пълна отговорност. Никой не ме е питал, нито мене, нито общината, за да говорят такива неща. Това е някаква измислена история, която на мен лично са ми се обаждали над 20-30 човека, дали е отворен пътя за Роженския манастир. Викам, аз не знам дали е бил някога затворен от толкова години, понеже съм от този край. Винаги манастир е отворен и пътя е бил в перфектно състояние. Единствено имахме проблем, когато по-миналата събота дойде тая буря, както е поголовно насекъде. Тя дойде към 7 и нещо. Едно това място имаше леко затлачване. В 8 часа пътя беше отворен. Но от тук за манастира никога не е бил затворен. Викам, няма едно камъче от тук до пътя. По пътя паднало, не да говорим за свачите и затворен път за манастира. Това е абсолютно фалшива новина. Като кмет Сашо Филипов е изключително благодарен на всички хора, които доброволно се отзовават да помагат след проливните дъждове. Днес е Световният ден на туризма. По този повод решихме да ви запознаем с един малък турист, който още преди да навърши 7 години става част от клуб Млад планинар в Петрич. Калоян Точев успява да изкачи няколко върха, да разпъва палатка, може към този момент, както и да се ориентира с компас в планината. С Калоян ви срещаме в следващия репортаж. В Денят на туризма ви срещаме с едно дете, което въпреки крехката си възраст има покорени 3 планински върха. Обича планината и да бъде сред природата. Той се казва Калоян Кирилов Точев и е само на 6 години и половина. От тази година е в редиците на клуб Млад планинар. Ученик е в първи клас на 4-то основно училище Христо Смирненски. Калоян дисциплинирано изминава 30-километровият маршрут по билото на планина Беласица. Изкачва 2 върха, участва в разпъването на палатка и уроците за ориентиране с компас. Калоян вече е стъпил и на Черни връх. Ти кога се записа в клуб Млад планинар, за да преминем после и там, където си успял да отидеш вече? От това лято. От това лято. Къде успя да отидеш заедно с другите деца? Успях на отида на връх Радомир, на връх Конгур и на Черни връх. Трудно ли беше по билото на Беласица? Радомир, Конгур, там бяхте 2 дни, 30 км изминахте. Беше трудно, но се справихме. Къде нощувахте, Калоян? На Радомир. На Радомир. Имаше ли палатки? Да. А трудно ли се разпъва една палатка в планината или ти вече знаеш? Знам. Знаеш ли? Да. Харесва ли ти да ходиш по планините? Да. Защо? Защото виждаме нови места, нови гледки и там е много хубаво. А уморяваш ли се? Уморяваме се много, но има и почивки. И почивки имате? Да. Бързо ли се ходи или по-бавничко се ходи? Бавно или бързо, господин решава. А на Черни връх, това е един много висок връх. Там как беше? Студено ли е? Има ли вятър? Трудно ли се изкачи? Имаше малко вятър, но ние спахме на палатки и стигнахме. И стигнахте. Добре. Ти си сега ученик в първи клас, нали? Да. А трудно ли е да си в първи клас ученик? Не. Харесва ли ти? Да. Харесва ти. Добре, какво учите сега? Сега учим помагала, други неща. За да можете да четете и да пишете и да смятате, нали? Да. Добре. Ще продължиш ли да изкачваш планини, върхове в България, защото България има много планини и всички са много красиви? Да. Ще продължиш? Да. Пожелаваме на Калоян да изкачи всички 39 първенци на родните планини. Какъвто проект започна по повод предстоящия си 10 годишен юбилей, клуб Млад планинар Петрич.
Жители на Сандански днес имаха възможност демонстративно да гласуват с машини, така както ще бъде на изборите за Народно събрание тази неделя, 2 октомври. Интерес към процеса и този път проявиха основно възрастни хора, а в анкета за телевизия Запад повечето от тях бяха категорични, че не се притесняват от машинното гласуване и задължително ще отидат да упражнят правото си на глас в неделя. В центъра на град Сандански и село Левоново днес бяха разположени демонстрационни машини за гласуване. Интересът към тях беше по-голям в града, където предимно възрастни хора пробваха да гласуват. Аз не очаквах, че е толкова лесно. Предишния път, когато се гласувах, те ми помогнаха пак, защото аз не мога да борава не съм много запозната с тази техника и даже и с GSM-а. Сега и момчето ви показа, ще се справите ли сега на втори? Да, ще се справя, искам да гласувам и затова проявих желание. Да пробвате машина? Да. Лесно е, ама понеже е нещо ново и всеки, особено на възраст, се притеснява да не сбърка и получава и помощ от обслужващия персонал, разбира се. Вие се справихте предишните пъти? Изправих се, разбира се. Аз съм редовен гласоподавател. Точно така трябва. Ще гласувате ли сега на втори? Ще гласувам, разбира се. Преди нали гласувахме с машинката? Сега да. Пак да не забравим как беше. Припомнихте си? Да. Като дойде момента, тогава ще видим за кой. Още не. Ще гласувате ли сега на втори? Ама и не казвам за кой, не. Не трябва да ни кажете. Дали ще гласувате? Ще гласуваме, да. Трябва да се гласува? Цял живот гласуваме и сега ако не гласуваме, пак не знам. Трябва да гласуваме. Да. Вие ще гласувате ли на втори? Да, разбира се. Винаги съм гласувал и сега ще гласуваме. Цял живот гласуваме и накрая нищо не излиза. Трябва от миналата година и сега пробвах да видя дали съм си припомнила, но си припомних как е. Няма нищо сложно. Няма сложно, нищо сложно, много е лесно даже. А ще гласувате ли сега на втори? Да, ще гласувам. Трябва да се гласува. Скажете ни, лесно ли е? За нас не е много лесно на тия години, но все пак. Да. Ще се справите на втори? Оправяме се, спокойно. Ние ще справим политици, дали ще се справят? Надяваме се. Па от нас зависи, да. Ще гласувате, нали? Разбира се. Така трябва. Да, добре. Справих се, разбира се, момчето беше до мене. Обясни ви, гласувах, разбрах, да. Ще гласувам спокойно, с машина. Сега за първи път ли ще гласувате с машината? На миналите избори не гласувахте ли? Не, гласувах с бюлетина. Сега на машина ще гласувам, да. Демонстрациите с машините ще продължат и утре, отново на площад България в град Сандански. След като преди 6 години се създаде общинският хандбален клуб Беласица Петрич, вече е сформиран и мъжки отбор. 11 състезатели са включени в него и тренират усилено. Голяма е радостта от този факт, имаме всички формации за един клуб, разчитаме и на новите надежди, които ще се влеят след години в мъжкият ни отбор, каза един от треньорите на общинският хандбален клуб Беласица Петрич. Петрич вече се радва и на мъжки отбор по хандбал към общинския хандбален клуб Беласица. След десетилетия на прекъсване се възражда традицията на хандбала при мъжете в общината. Това се случва след подкрепата на общинското ръководство и спонсори, които ще помагат финансово за издръжката на тима. На всеки му е ясно, че това беше много голямо усилие да възродиме на ново хандбалния клуб, защото като се скъса нишката, тези деца, където наново възродихме този хандбал на 3 октомври 2016 година в ОХК Беласица Петрич с голямата помощ на община Петрич в лицето на господин Бръчков. Значи беше много трудно, защото тези деца не знаеха какво е въобще спорта хандбал. Значи едно е как сме направили цялата пирамида тази година, като възвръщаме и мъжкия хандбал, да дойдат децата да погледнат, да се възхищават, дори да подражават на някои от хандбалистите. А точно когато направихме това, ние на едни деца вкарахме ги в залата и те въобще не знаеха какъв е твой спорт. Но мечтата и един вид една голяма цел беше възраждането на мъжкия хандбал, защото всички петричани знаят каква е традицията и успехите на хандбал, защото сме 3 години републикански шампиони в така наречената зала балона. Тие условия никога не ги имала, които ни предоставят цяла общината за тренировки, за всичко. Значи
от нас трябва да работя. Но много е трудно. Знаете, финансирането в този спорт е много трудно. Хамбалните деятели се надявам да станат повече с този мъжки хамбал. И така, от страна на момчета ще направим хамбален отбор, който се състезава в Б група, само от местни момчета. Защото имаме няколко човека, като са играли и като мен, и аз ще помагам с каквото мога. И като треньор, и като състезател, за да може след една или две години само момчета, където са от младша и старша възраст, дай Боже да направим хубавен хамбален отбор и след една-две години да сме в А професионална хамбална лига. Какъв интерес отчетохте, когато обявихте, че ще се прави мъжки тим по хамбал и към този момент колко са състезателите записани и трениращи? Значи много хора не повярваха на тая новина, защото това се говори вече колко години. Значи мечтата на... Да не изказвам имена, защото някой не се и след живите, за съжаление. Това беше мечтата да имаме мъжки хамбален отбор, който състезава в Петич. За последно имахме мъжки хамбален отбор при няколко години, не спомням, но играехме, за съжаление, в Благоевград, което са в момента как е футболния клуб. Играе. Значи това не е много трудно. Но в момента сме събрали около 11 човека мъжки мъже и 10 момчета от... Съм картикирал от старша възраст, който ще защитаваме цветовете на ХК Белащица Петрич. Успех на хандбалистите от всички възрасти и нека усилията, които полагат, донесат заслужения висок резултат. Остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за това какво време се очаква над страната през следващите 4 дни. Сряда през деня ще има променлива облачност, но вероятността за валежи е малка. До около обяд в източната част на Дунавската равнина ще духа умерен и временно силен западен вятър, но до вечерта ще отслабне и ще стихне. Дневните температури ще бъдат от 23 до 28 градуса, топло за края на септември. В четвъртък минималните температури ще бъдат от 13 до 17 градуса, а дневните от 24 до около 30 градуса. Облачността ще бъде променлива, по-значителна след обяд над северната половина на страната. Краткотрайни превалявания са възможни над крайните североизточни райони и планините. Най-топлият ден на седмицата с августовски температури след обяд от 27 до 32 градуса ще бъде петък. Облачността ще бъде висока и средна с много слънчеви часове. В източна България ще духа доумерен вятър от юг. Промяна на времето ще започне в събота, но от начало тя ще обхваща само северо-западната половина на страната. Вятърът там ще се ориентира от северо-запад, а температурите ще започнат да се понижават. От начало над северо-западните райони, а по-късно над северна и някои райони на Западна България ще превали и прегърми. Максималните стойности ще бъдат от 15 до 21 градуса. Такава събитие видяхме по-важното от 27 септември. Желаем ви спокойна вечер с телевизия Запад. А с още новини от Петрич и Сандански ще се видим отново утре.